Ало, сиче, какво правиш, ма? Имаш ли клиенти? Да, ма, сиче. Извинете, отворен ли магазина? Аз клиенти хич нямам днеско, много слабо. Нема никакви клиенти няма, хичи, даже сега няма. Извинете! Ехо! Нема нито един клиент нямам. Георги, ти за тая ли ми говореше, че била злобарка, бе? Най-мразя, като ми дойдат клиенти, баш в почивката. Ейш, телефонистката, ще ми даваш ли 2 килограма домати или да бъда отсреща? На теб говоря! Чакай си, после ще ти звънна, че пак някой си изтървал коня. Кажи ти. Искам да говоря с управителя на този магазин веднагически. Че ако искаш с арменския поп говори. Моля! С такива като тебе от трета възраст всеки ден се разправям. Ти знаеш ли с кого разговаряш, бе, а? Да, си избягал пациент от лудницата. Край! Утре те качвам във Фейсбук група да знаят всички хора откъде да не пазаруват. Ма че ако искаш ма качвай на TikTok видео, мама. Време ми на шапката.